Така, продължаваме. Продължаваме с Стрелец. Чакайте, че седнах на металото си. Ходих да ям малко мед, за да имам хубав глас, за да мога да говоря като Лили Иванова и аз ям мед. Сега ще продължим с всички, които имат луна в Стрелец и асцендент в Стрелец, но преди да продължим с самия анализ е важно да спомена, да направя своето въведение, че говорим за ведическа астрология, както добре знаете от името на сайта, на YouTube канала, не на сайта, Ведическа астрология с Анатолий. Ведическата астрология се различава от западната астрология, използват различни системи. Ако искате да научите повече информация, може да разгледате видеята в канала или да си купите книгите ми Vedic Astrology is in Simple в Amazon или Nakshatras in Vedic Astrology, която е за накшатрите, ако знаете повече за ведическата астрология. Пак в Амазон, може от германския Амазон, или пък да се запишете на моя онлайн курс за ведическа астрология за начинаещи. Линковете, всичко може да намерите вътре в описанието под видеото има описание на цялото видео, където съм сложил най-важните линкове. Другото важно нещо е, освен че е ведическа астрология има различна карта, т.е. вашите знаци ще бъдат малко по-различни, в зависимост от градуса на вашите планети. Другото важно нещо е, че това е генерална информация за 2024 година, която се базира на транзита на Сатурн, Раху, Кету и Юпитер, както всеки един човек би трябвало да знае, който се интересува от астрология, разбира се, че най-важно е вашата натална карта. Всяка една натална, рождена карта, астрологична карта е уникална, като вашия отпечатък на пръстите. И другото важно нещо са вашите даши, планетарните периоди, които активират вашите планети в самата карта. Те са основата и те предопределят какви събития ще се случат и те повлияват на транзитите на големите планети. Тоест, не на транзитите, те повлияват на ефекта, който имат транзитите на големите планети във вашата карта. Така че, ако искате наистина по-детална информация, е хубаво да отидете на консултация при някой астролог, който да ви даде наистина детална информация спрямо вашата натална карта. Това е по-генерална информация. Някои хора може да усетят на 100%. Ако наталната карта го позволява. Други може на 50, други може на 20, на 30, зависи вече от наталната карта. Винаги гледайте видеята за вашия асцендент и за вашата луна. Ако асцендента ви е, например, да кажем, Везни, луната ви е във Водолей, трябва да видите Везни и Водолей. Ако и асцендента и луната ви се намират, да кажем, в Рак, може да гледате само видеото за Рак. И даже съм забелязал пред моите клиенти, че хората, които имат еднакъв асцендент и еднаква луна, т.е. луната им е в асцендента и са в един същи знак, при тях транзитите се усещат винаги много силно. И това обяснение, което в момента говоря, те го усещат на много високи проценти, независимо от тяхната натална карта. Това съм го забелязал. Продължаваме с Стрелец, както казах. Раху и Кету ще бъдат във вашия... Раху ще бъде във вашия 4-ти дом, Кету ще бъде във вашия 10-ти дом, Сатурн ще бъде във вашия 3-ти дом, а Юпитер до май месец ще бъде в 5-ти дом и след това ще отиде във вашия 6-ти дом. Както винаги съм казвал, ако сте гледали моите видеа, когато Раху и Кету са в 1-ви, 7-ми, 4-ти, 10-ти, винаги това е по-кармичен, не по-кармичен, ами да, мога да го кажа по-кармичен период, в който ще има повече ще го усетите по-силно този период и този транзит. Защото 1, 4, 7 и 10 това са така наречените кендра домове. Миналата вечер, когато снимах другите видеа на английски, забравих как се казват тези домове. Бях изморен, докато се сетя какво е кендра, но не едитнах видеото, както и де. Кето ми действа на моя Меркурий и Луна. Влияе ми. Когато Раху и Кету са в кендра дом, те винаги водят до повече стрес за човека, до повече събития дори в живота на човек, защото това е основата на всяка една карта. 1, 4, 7, 10 във ведическата астрология се наричат кендра, сърцето на
картата. След това са трикона домовете, първи, пети и девети, но вече няма да ви обяснявам домовете, вижте моя онлайн курс за ведическа астрология. Когато Раху е в четвърти дом, това ще ви даде възможности, например, да отидете в чужбина, да смените дома си, да купите някакви много неща свързани с дома, да имате интересни отношения с майката. Дали ще бъдат позитивни или негативни, много зависи от вашата натална карта, но чрез майката вие може да разширите дома си. Моите учители винаги са ми казвали, когато имат Раху в четвърти дом, е хубаво, например, ако имате бизнес, той да носи името на майката. Но това много зависи от вашата натална карта. Не искам да говоря много генерално, но когато чрез майката може да печелите много пари и да водите до експанзия на този дом, чрез Раху. Но това е много специфично. За всяка карта е различно. Но в този случай Раху в четвърти дом може да ви накара да отидете в чужбина. Може човек от чужбина да дойде при вас. Чужденец, от друга религия, цвят на кожата. Може да зарадвате майка си от някое село Стара Загора с някой чернокож американец и някакви такива странни истории може да се случат в вашия живот. Тъп пример, между другото, но забавен. Кето в 10-ти дом може да доведе до проблеми в работата. Да ще бъда искрен, много често съм забелязвал, когато Кето дойде в 10-ти дом, човек сменя работата си. В зависимост от ваша натална карта може да е малко на сила и може да е по желание. Когато Кето беше в моя 10-ти дом, аз се смених работата. И заминах за чужбина, между другото. Раху беше в 4-ти дом, Кето беше в... Така ли беше? Да, точно така беше. Кето беше в 10-ти дом, Раху беше в 4-ти дом и тогава отидох в чужбина. Мисля, че така беше. Да не ви излъжа, но спомням се, че беше така. Трябва да видя пак транзитите на моята карта. Другото нещо е, че имате Сатурн Сатурн имате в трети дом. Трети дом е много важен дом за хората, които искат да успеят в този живот, защото трети дом, освен с комуникация, братовчеди, братя, сестри, пътувания, образование също така се свързва трети дом. Трети дом е дома на коража, на смелостта, на усилията. И няма как да успеете в този живот, ако нямате кораж, ако не положите усилия. И Сатурн, дома на планета на работата, на усилията, на упорството по един или по друг начин, се намира в дома на усилията и на коража. Така че аз съм убеден, че тук, в която сфера да положите усилия, ако положите усилия и се трудите, може да осъществите вашите цели и амбиции. Трябва да сте малко по-внимателни с вашите брати и сестри, с вашите братовчеди, с комшиите. Комуникирате, може да имате малко по-студена комуникация, малко по-бавно, ако решите да пътувате на някъде, също да стават по-бавно нещата, да не се притеснявате. Сатурн тук може да даде много добри резултати, ако искате да създадете собствен бизнес, но ще стане бавно. От сега ви казвам, ще стане бавно. Юпитер до май месец ще бъде във вашия пети дом, дома на децата, на любовта, на романтиката, така че през този период вие може да заченете, може да имате още едно дете, може да имате много добри отношения с децата, може пък да учите, може да създадете нещо, защото пети дом, освен с любов, романтика, деца, е свързан изцяло с създаване, с творене, себеизразяване. Така че това е период на много подходящ да се себеизразите и да създадете нещо ваше. И инвестиции в спекулативния бизнес също така ще е добра идея тук. След това, след май месец, Юпитер ще отиде във вашия шести дом. Шести дом, това е дома на здравето, на рутината, на дневния ви живот, на нормалния ви дневен живот, на конфликти, врагове, разводи, всякакви такива негативни неща. Знаете, че 6, 8, 12, това са дощта на домове. И тук Юпитер може да ви даде много оптимизъм и късмет в живота, във вашето ежедневие. Нова работа, ново ежедневие, нов ритъм. Трябва да внимавате какво дадете, защото може да натрупате някой друго келце. И после да трябва да отслабвате, защото 6 дом се свързва и с хранителни навици, нали така? Но вече зависимост от вашата натална карта, като цяло Юпитер в 6 дом може да даде много хубави резултати, свързан с вашия ежедневен живот. Ако има повече оптимизъм, повече късмет в живота и по-малко врагове, което е супер.
Това е за хората, които имат асцендент или луна в Стрелец. Определено, ако искате да отидете в чужбина и да започнете ново начало, ще имате тази възможност. Защото Раху и Кету са в 4-10 аксес, как се казва на български, 4-10, да, линията 4-10, което води до промяна на местоживеене или връзка с чужбина. Така, това беше за Стрелец. След това ще продължим за Козирог. Здравейте, здравейте! Радвам се, че изгледахте и това видео в Ведическа астрология с Анатолий. Ако ви е харесало, може да ме последвате и да разгледате и другите видеа. Имам много видеа за ведическа астрология, за транзити, за тъмнения. Имам видеа, които да ви помогнат да намерите пътя си, да научите повече за себе си. Разбира се, ако искате консултация от мен, може да ме пишете в моят официална фейсбук страница Ведическа астрология с Анатолий в месенджер, или да ме пратите едно имейлче на astrology.coaching1@gmail.com. Всички линкове, всичко го има обяснено под видеята. В описанието на всяко едно видео съм сложил най-важните линкове, които може оттам да се свържете с мен. Разбира се, ако се интересувате от ведическа астрология, може да се запишете в моя курс с предварително записани видеа за начинаещи във ведическата астрология. Ведическа астрология за начинаещи на български език. Може да се гледате видеята, има PDF файлове с информация, има видеа и разбира се, накрая на всяка една тема има тестче. Направил съм тестче в платформата на Thinkific, супер интересен курс за начинаещи. Вие определяте темпото, по което да се движите, или ако знаете английски, в Amazon имам 2 книги, които съм написал. Едната е Vedic Astrology is Simple и Nakshatras in Vedic Astrology is Simple. Може да ги видите, супер интересни са и мисля, че ще ви харесат и ще научите много за ведическата астрология, ще положите много здрава основа, върху която вече може да изграждате вашите знания и познания. Така че знания, едно и също е горе-долу, но записвам това видео за 10-ти път. Няма значение, това остава. Благодаря, че гледахте и до скоро!